Има ли смисъл от референдум за мир и суверенитет? Конституцията казва, член 1, алинея 2: цялата държавна власт проистича от народа. Тя се осъществява от него непосредствено и чрез органите, предвидени в тази Конституция. Националният референдум е начинът народът да осъществи държавната власт непосредствено, т.е. без посредничеството на представители. Колко голяма е силата на националният референдум? Член 10, алинея 6 от Закона за пряко участие. Решението, прието с национален референдум, не подлежи на последващо одобрение от Народното събрание. Ако зачетете внимателно тези текстове, разбирате, че първо, референдумът има задължителна сила за Народното събрание. Второ, Народното събрание не може да промени решението, взето на референдум. Тоест, референдумът е мощен инструмент за управление на държавата. Затова е важно да се състои референдумът за мир и суверенитет, който премахва бариерите пред референдумите в България. Дайте своя принос в събирането на подписи. Народна.ме